Daj, Vane, Vane! Prva!
Вратаря, вратаря! Бегу, Слав! Искай! Браво, Риба, браво! Браво, браво! Браво, чувака! За тренирали. Уразно тренировки. Браво, браво. Ако не, пускай! Ай, Риба! Браво, още, още, още! Браво, Лина! Ай,
Как тебе,
오빠, 오빠, 오빠! 비비비! 단핵! 단핵! 준이야! 준이야, 단핵! Има 15 минути. Има време! 10 минути има! Чакай! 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 Чак